течението. Това, което ме отличава от другите брокери е... че действам с размах. Като брокер най-много обичам да се запознавам с нови хора. Първия депозит взех. С лекота вчера. Първия си ексклузив разписах кога? Днес. Любимото ми нещо от работата ми като брокер е... че имам свободата да избирам какво да правя. При продажбата на имот най-важно е... да имаш личен брокер. Когато имам затруднения в сделка... си допитвам добавката и той винаги е до мен. Когато двете страни по сделката не могат да се разберат... трябва им брокера. Защо да ти плащам комисионна? Защото ще ти предоставя най-добрата услуга, която е възможна на пазара. Добрия брокер може да... ти намери най-добрия имот. Всеки брокер трябва да... защитава интересите на клиента си.